ketchup, black, black, ketchup, black, black, ketchup, black, black, ketchup, black, black, ketchup. Здрасти, ние сме на истинско, на истинска каляска, вие в момента се гади. Ай, са се гози. Ако мислите, че изобщо не е истинска, значи ти. Значи, ти вие не вярвате. Ви говори за лага. За каляска. И сега е на Мира. Кетчуп! Кетчуп! Не!